sur mon lit à bouffer sa langue en buvant dans mon whisky. Quant à moi, peu dormi, vie débris, mais j'ai dû dormir dans la gouttière où j'ai eu un flash. En 4 couleurs. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois, a bu ma bière dans un grand verre en caoutchouc. И така, тръгваме от Русе, започваме нашия Евротрип. Не мога. За честици филми от Дунав мост, аз съм Даниел Цветков. Аз съм Александър Лалев. Часът е 3 часа и 26 минути. Аз ям фастъци с кетчуп, супер яки. И в момента имаме камион отпред. В момента се намираме по средата на моста. Аз почти нищо не виждам, защото ми свети тук някаква камера, ама... Останете на линия, ще се включим малко по-късно. Цяло европътешествие ще направим, брат. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. Намираме се в Букурещ. За първи път физици филми са в Букурещ, Румъния. Както виждате, имаме един трамвай, с малко ще ви го покажем. Това друго, може да ще същото нещо. Някой знае каква голяма разлика. Не, има разлика, има разлика. Разликата е, че има хора, които се возят в трамвая в 4:30. В 4:30. Впрочем, има трамвай в 4:30 сутринта. Защо Което е странно. Защо хората се возят с трамвай в 4:30? Това ще остане разрешена загадка. Какво знаем и какво ще имаме да научим? Защо трамваите в Букурещ се движат в 4:30 сутринта? Никой не знае. Физици филми, аз бях Даниел Цветков от Букурещ. Аз Александър Лалев от Букурещ. Зелено си да там си. Ето го мола. Това е мола. Да мол. Мола Букурещ. Тоест не мога там да мина, тук са вместо съобщение. Ние си нямаме нито един мол, ние не знаем какво е мол. Не идвате от Не знаем какво е мол. Ето го мола! Мол идва! Идва мола! Мол! В момента това е червено, Колев. Да, в смисъл това се спри. Как си минаме? Значи искам да кажа, че в момента се намираме в квартала на розовите фенери и преди малко минахме на червено, но никой не видя. На розово. Да, на розово. Ало ще не видях само с това. Така, нека да отбележим, че се загубихме за първи път. Намираме се някъде из Румъния. Току-що лайах на румънски случаи, които можаха да ми ладят. Мене беше много готин експириенс. Има много готини къщички, но не знаем къде сме. Нямаме си ни най-малка идея. Часът е 8:26, а на нас ни остават 426 км до Аран. Не влязахме в замъка на град Дракула, но ще дойдем пак. Aha. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu. Picasso ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. И така, намираме се в предградията на Арад. Току-що пристигнахме. Слушаме фотоапаратът с деца на море. Което си е супер яко, защото имаме и фотоапарат точно пред нас. Къде е? Вие не можете да го видите, защото вие сте в фотоапарата. Вярно бе.
Maya, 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 Maya. Alo, alo. Sentienti che sono tambardì. C'è un vojnik da Perštino Termini. Brescia, Brescia, noma, noma, jej. Noma, noma, jej. Noma, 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 jej. Scritto grassi da gustadindei. Gianni destre gli occhi dei. Brescia, Brescia, noma, noma, jej. Noma, noma, jej. Noma, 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 jej. Scritto grassi da gustadindei. Gianni destre. Рязана кекс, друго едно. So good for you. За първи път в Унгария, физици филми сме пред женската туалетна и си изпикахме супер мощно. Така, тя не е много чиста, даже малко мирише. Перфектно е, важното, че си изпикахме. Искате ли да видите? Не очаквахме да видим това, но... Така, продължаваме към Будапеща. За физици филми от... Абе, къде съм? Младия Рорсак. Аз бях Даниел Цветков. Аз Александър Лалев. Ще потегнеш краката. Олег ще ни убием, сега ни е яко. Друго да си потегнеш краката, човек. Тук биш. Имаме храна някакви. Тук ще имаш опанство, само две тук ще имаш. Абе, криво бе! Някакъв. Плача крака. В Белгия. В Белгия. Като отидем в Белгия. Ама ще я. Мартира. Епимено. Incluimo mi si magriamo e si epimeno. Perimeno. И така пристигнахме в Будапеща. Часът е 7:25. Сега ще се настаним в хотела. Вадиме си багажът. Резервация.